за да приканят стопаните на полето. Едни се обличат като баба, други като млади невести, трети като мечка и мечкар и така нататък. Съхранили тази традиция са гражданите на Раковски и до днес очакват с надежда и радост маскарите в своя дом. Ставяме баницата, а пък вие, я стани Терески, я маню станете, попремитете малко, а пък те, не дей къде ти се мъж, върна да кажа бащата, че той като иди угоре се там се забрави. Ай! 35 дена пред Великденя. Тъс вечер се стига да се еди 9 пъти. Само място се еди и пикем само пусно, без блажни. Не барайте, ще те ударят и да върви кай баща ти. Я препирайте тук, вие момичета станете и да се прагутваме, защото тази вечер жадудат мастерите. Жадудат мичка дарнат. Ние сме тук много на лично место и много гости е жадудат. Айде, препирайте. Ай, вършите синията, бъдите, давайте пътата, къкай баща си. Къкай, че ти уземни къс при уредата. Давайте пърче да належим на масата, че... Айде, ще обясни на децата за какво става. Ами тази е заповезна. Айде, да му не се забравя да се прагутиш. Не знам, но подал съм, ведо ръки е има, седете сега. Ай, сега ще донесат децата, всичките ще и донесат, отвичено и готово. Айде, Йовка. Малко управиш като ще седиш, никъде съм над момичаната, зарана ще се ожина, джедът не се къща. А пък ти ще се останеш у дома, как и не ти ще се дудат, да не замите да се бити и да... Да смъркаш по синия. Айде се, седи. Седи ти деца да едим, и оскар ти домина само с очука, че гледаш да едиш. Айде да стане тук да си, бе, айде. Хубаво, Матия, като гледам жена неща да ядат, чекат. Знаеш ли защо и ти? Чекат за алота. Ами те чекат за алота, бе, Иване, и за алота чекат. Замите се. Айде, деца. Ти ще те се възникат, да чай. А не, ти не се да ядат. Давай. Деца. Не да знаете. Седете на коленце и само с устата да им хуже лане алота си. Ръците от дъря. Който лане алота, най-големата пара на него ще дадим. А сега, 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 сега. Айде, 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 айде. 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 Ей, Юскова на алата! Чекай сега да дам. Знаеш ли защо? Защото уралото жауди, силушка жауди, белчата с глина. Добре, операте и къде ти, бе? Май на момичата ще дадиш. И на тей пойно парича. А ти, годината. И да знаеш, мъжо, ако горе много голем уган и свалба му и да има, да знаеш, ей. Добре, господина, нали да ти? Браво! Айде, деца, седете сега да ядим. Айде. Идете да ядим, че я трябва да сгуниме. Ние сме тук на чартарвата, а силото за той му не подменава. Айде! Добре дошли! Айде, добре дошли! Айде, добре дошли! Ей, ма той ще се тази мишка какво му да правя? Аз като гледам и мишката на джамия, и мишката на джамия булка. Я да покажа какво търка на бабата на бабата. Ама тази смичка не е ланишната, тази смичка е друга. Молите смичка да лякува нещо за ломбаго. Ломбаго, работа на път, рада, лапка, скъж да се съда да мачка. Еме то работа, иде кръстът бабуле, да бам да понамачка. Ебе, Иване, мичка е, бе, не лейте. Има страшно мара, там млада мичка, ма там млада мичка. Е, мечо, е, мечко. Оле, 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 о, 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 о. Е, страх на нещо, ясно ми. Страх на нещо. Подпали се, жена. Е, а да дадим нещо.
мислите за разплодова? Оттам иде нещо, да има разпаса на Магарица, лайка. Вашата Магарица! Иван, и тъй заден виделия. Не мога да се усия тази жена. Шала, синки им тичат, та усиете сигурно, усиете Магарица. Ти Магаря, главно, един го дала да ме раня малко, Бог за отчаялка. Да, да нам направим работа, да не мога да ми ряса малко. Зато и да дам го за лаката. Айваните да посурят от кухирите, да погреят мъскарите малко за здраве на животните, ама за улуете, за конете, да не... Аз пак ще забравя, нещо? Ей, Нориме, натъпа на тайга, пиши! Майка ми, плачка с 20 билети, ей, бе, пусти! Пумни си, че от тейга ги заладина! Пумнаш, да, пумнаш, да погреят!